На първо място искам да ви благодаря, че сте тук. Благодаря ви за тая смелост да дойдете на едно място, където ще срещнете вероятно непознати и неочаквани неща. И с няколко думи само искам да обясня как протичат нашите срещи по Космософия. Даниел Гаглиардо никога не подготвя една тема, защото новата енергия ни показва, че всеки трябва да получи и да даде това, което му е необходимо. И всеки един от нас има различни необходимости. Ето защо ние провеждаме нашите срещи на базата на вашите въпроси, на вашите мнения. Тогава енергията започва да циркулира между нашите съзнания и всеки получава и дава според закона за необходимостта. Така че не се притеснявайте, задавайте своите въпроси, каквито и да са. Ние в тези наши срещи, които започнаха в Португалия преди 6 години и тук в България от 3 години, тази е четвърта, имаме най-различни въпроси, поставени от хората. Започвайки от най-обикновени житейски проблеми и свършвайки с извънземните цивилизации, междуземни цивилизации, за егото, за леченията. Всякакви въпроси сме получавали. Така че не се притеснявайте. Това, което спонтанно във вас възникне, задавайте. Или ако имате нещо да изкажете, изкажете го. Даниел Гаглиардо винаги ще отговори от вътрешната оптика, от оптиката на космософията. Така че важното е да поддържаме една отвореност, защото тази наша среща е даже и една служба. Ако ние успеем да се поддържаме отворени за енергията и оставим тя да се циркулира свободно, това вече е една служба за цялата планета. Не казвам само за Русе, нито за България, нито само за Европа. Тази нова енергия, която е толкова необходима тук в Европа и идва в този нов етап от Южна Америка, е много необходима за планетата. И няма нищо общо с старата енергия от предния цикъл. Така че всяка една среща е акт на служба и всички, които са тук в момента, са пионери и готови да започнат да работят с нещо ново или вече са го работили и сега ще го задълбочат. Нищо особено не се изисква. Само една отвореност на съзнанието и смелост да се зададат или изкажат мнения. Вероятно някои са чували, но други не са чували за Даниел Гаглиардо и за Оксим. Искате ли да ви кажа само за 2-3 думи за Оксим и Даниел Гаглиардо или вече имате информация? Да кажем, добре, само с няколко думички ще кажа. Даниел Гаглиардо е роден и живее в Аржентина, в долината на Еркс. Еркс е междуземен център, втория по големина на планетата, с много силно изразена вибрационна енергия. И на повърхността се изразява Оксим. Даниел Гаглиардо е създал този център преди 28 години. Този център е като център за служба на планетата. Няма никакви лични облаги, никакви лични цели. Всички там, които живеят и които отиват от цял свят, там отиват хора за 2 седмици или 2 години или 20 години, зависи от космическия път на съществото. Всички работят за благото на целия планетарен живот. Там се изразяват космически закони. Животът е много по-различен, отколкото тук.
Така че Даниел Гаглиардо е голям пионер. Той не е само инструктор на новата енергия, защото не знае дали сте чували, ако имате интерес, може той да задълбочи въпроса за новия етап, който започва на 8 август 1988 година. 8888. От тогава започва на планетата проявата на женската полярност или женската енергия. И тази мъжка енергия, с която сме работили толкова и толкова инкарнации, хиляди години, сега вече вместо навън трябва да се концентрираме вътре в нас, да търсим душата и да извършваме вътрешни опитности. Така че Даниел Гаглиардо е пресякал океаните и дошъл толкова далеч, не за да търси някакви ученици и не е никаква секта, той чисто и просто изказва пред хората свои опитности, това, което е преживял. Няма никаква теория. Това, което той говори, го е преживял. Закони, които е успял да долови космически и да ги изрази. И това, което може да помогне на хората и всеки един сам да направи своята връзка с душата си и да се движи по своя уникален път. Никой не е длъжен да се движи по пътя, който, например, той изразява, а трябва да търси уникалното в себе си. Въпросът е да създаде вътрешната връзка със своята душа и със своята монада. В Оксим също всеки един от вас може да отиде, ако има вътрешен порив, където ще бъде прият. Те не работят, не продават енергия, нищо не купуват и не продават. Всичко е безплатно. Ако някой има нещо да дари, там остава. Принципите са съвсем различни. За сега това мога да кажа. Ако проявите допълнителен интерес, е само да кажете, той ще ви отговори много по-добре. Аз пък ще го преведа. Имате думата за вашите въпроси или мнения. Най-общо, мога ли аз да започна? Разбира се, заповядайте. Работя с млади хора и ми прави впечатление, че за разлика от поколението, което сме в общи линии, ние тук всички около 50-те, 60-те, те са много малко духовни. Независимо, че са дигитално поколение, напредват изключително бързо всичко. Когато им се заговори за духовност, те категорично не възприемат и не искат дори да говорят на този език. Какво смята господин Гаглиардо по въпроса и как можем да действаме в посока на това? Точно младежите да са тези, които ще възродят и ще направят нещо относно тази духовност, която неминуемо трябва да се развие. Разбира се. Благодаря. Много интересен въпрос и ще го задам на Даниел Гаглиардо. Esta irmã diz que trabalha com pessoas novas. Ela trabalha na universidade. E então diz que a prática dela mostra que eles não se abrem para temas espirituais. Normalmente, quando ela quer começar uma conversa espiritual profunda, eles rejeitam. Por isso pergunta como pode se influenciar, o que pode se fazer para eles se abrirem mais na direção dessa abertura espiritual dos jovens, não ficarem tão fechados. O problema principal é que eles rejeitam porque o fato espiritual para o ego é fato desconhecido. E o sistema de nossa civilização sempre foi apresentar o desconhecido como risco. Então, os novos, aqueles que têm que ainda abrir caminho à sua consciência para uma compreensão mais profunda, têm grave problema, porque em sua casa, na escola, na universidade, na faculdade,
aquilo que é desconhecido é uma má palavra, se entende? Sim. Eu vou seguir aprofundando. Tá bem. Да, действително, това се наблюдава в младото поколение, защото нашата система, системата на човечеството тук на повърхността на Земята, винаги дава или подсилва егото на младите хора. То ги води само да се изразяват и да търсят истината в материалността. Не им дава пориви да търсят своята есенция, да търсят своята душа, да търсят дълбоко в себе си, а напротив. И това е свързано с егото. Така че тук въпросът е свързан с зрелостта на егото на всяко едно същество тук на повърхността на Земята, но също така и с един страх от непознатото. Защото има много същества, които в момента се страхуват от новото, от риска, някакъв риск да поемат по някакъв непознат път. Нормално това са схеми, които нашата система ни предлага и всички се движат по тия схеми, защото системата не търси нови пътища. Напротив, тя търси всички да си останат в това, което е познато в схемата и те са добрите тук членове на човечеството. Той сега ще задълбочи. Então, na escola, na universidade, na faculdade, mesmo o ser quando ele nasce, todo o que recebe é a confirmação de que ele tem mente, emoções e corpo físico. Ninguém fala para ele que ele é espírito, que ele é essência, que ele é luz. От раждането, докато се завърши, например, университета, никой, почти никой, много рядко, никой не казва на тези същества: ти си светлина, ти си есенция. Всички ги насочват към трите материални тела. Че ти си ум, ментално ниво, емоция, емоционално или астрално ниво и етерно физично тяло. Така че те откакто са родени, докато завършат университета, винаги получават такива импулси. И вместо да търсят дълбоко в себе си, че са светлина, че са есенция, те се потвърждават като триизмерни същества. Então, o sistema sempre premia, sim, aqueles que tentam desenvolver mais profunda, especulativamente, sim, a mente. Isso que premia o sistema. Então, para as pessoas, sim, o tema espiritual não é um tema que represente a ordem da premiação, sim, que o sistema oferta. O sistema, insistimos, só premia o desenvolvimento especulativo da mente, a aplicação especulativa da mente, que é aquilo que necessita o sistema para se manter vivo. Отново Даниил Гаглиардо подчертава, че основната причина е в системата. Системата само награждава, ако можем така да кажем, рационалното мислене, развитието на ментално ниво и нищо повече, защото само по този начин системата се поддържа жива. Тя се храни по този начин от същества, които единствено се развиват в триизмерението и не търсят нищо повече. Então, as crianças, os novos, eles necessitam a irradiação de aqueles pais, de aqueles professores que já têm sintonia com sua própria essência espiritual. Porque eles necessitam isso, a irradiação de aqueles que já puderam concretizar aquele caminho. Então, os pais que têm uma abertura interna e os professores que têm uma abertura interna têm que ficar muito, muito alinhados e muito neutrais para permitir que o trabalho de irradiação primeiro
e depois o aprofundamento filosófico pode acontecer. É um trabalho que vai muito devagar. Така че децата и след това вече по-израсналите, много е важно да са заобиколени от хора, например родителите, учителите, възпитателите, да бъдат заобиколени от хора, които вече са направили стъпки в своето вътрешно откритие. Когато, например, родителите са изградили някаква връзка със своята вътрешност, това означава, че във всеки момент те излъчват тази енергия и тази енергия достига до съзнанието на децата. Ето това е най-важното. След това учителите отиват в училище. Ако учителите, възпитателите, тези, които се занимават с децата или в университета, преподавателите, вече имат по-стабилна изградена връзка и влизат в синхрон със своята душа или своята монада, със своята вътрешност, това вече е достатъчно. Достатъчно е тази енергия, която в тишина безмълвно се изразява, тя се достига до съзнанието на младите и се върши и по този начин зранцата, които там се посаждат с изминаване на годините, на времето, дават свой резултат. И по този начин вече има една отвореност в тях. Но, отново подчертаваме, в системата се намира главната причина. И затова родители и учители, ако искат действително младото поколение или поне някои от тях да успеят да направят своята вътрешна връзка, трябва вече сами да са направили това в себе си. Então, o professor que percebe que ele tem que assistir ao desenvolvimento espiritual dos discípulos, ele tem que aprender a ficar neutral e aprofundar em sua própria fonte de consciência, porque ele tem que aprender a soltar. Ele não pode escolher como trabalhar com esses seres. Ele tem que ficar em sintonia com seu próprio interno. A partir da sintonia com seu próprio interno, ele pode receber informações intuitivas de aquilo que cada dos discípulos pode necessitar. Porque se tem preconceito daquilo que tem que passar, para os discípulos não serve. Então o professor tem que ter treinamento kármico para fazer isso. Se ele tem treinamento kármico, se sua própria alma tem como tarefa assistir aos discípulos, então ele tem certas possibilidades de avançar nesse caminho. Когато един учител вече е работил вътре в себе си и е влязъл в синхрон с своите вътрешни ядра, много е важно да проявява неутралност. Какво това означава? Да няма желание или някаква схема, как мога аз да помогна. Не. Най-добрият начин е да проявим неутралност и доставим самата енергия да ни покаже под какъв формат и как можем в даден момент, понякога и с думи, понякога, както казахме вече, чрез мълчаливо излъчване, как можем да подпомогнем нашите ученици, нашите студенти, защото когато ние вече сме във връзка с нашата душа, получаваме интуитивни импулси. Ето тези интуитивни вътрешни импулси ще ни покажат как трябва да работим във всеки момент с нашите ученици. Но не е лесно да бъдем неутрални. Много пъти в нас преобладава желанието, искам да помогна, трябва да им помогна, те трябва да се отворят и не винаги е така. Неутралност, енергията си тече и в даден момент интуитивно, тук може би трябва да кажа няколко думи на този ученик или на цялата група. Това всичко си идва по интуитивен вътрешен път, без схеми и с голяма неутралност. Então, além da aula que professor tem que dar, história, geografia, matemáticas, além disso,
todo professor deveria ser um filósofo. Se o professor não é um filósofo essencialmente, não serve para conduzir o ser para o mundo interno. Porque o filósofo é quem tem a síntese para esse processo, para essa condução. Mesmo que aquele professor sepa muito de matemática, ele aporte matemática, história ou qualquer outro tema, primeiro de tudo, ele tem que ser um filósofo. E neste mundo não temos muitos filósofos, porque o termo filosofia foi bastardeado, não se compreende, e a filosofia mesma, que é estudada nas faculdades, é uma filosofia que não tem essência. Каквато и специалност да има учителя, може да бъде математик или историк, да преподава география, той трябва да бъде философ. Ако учителят не бъде философ, той не може да поведе учениците към вътрешните светове. Когато казваме философия, тая философия, която в момента се изучава в учебните заведения, тя не е истинска философия. Даниел Гаглиардо казва, тя е изпразнена от есенция. Por que esta filosofia que se estuda na universidade, por exemplo, está esvaziada da essência? Porque você não pode estudar para filósofo. Você tem que nascer com essa condição evolutiva. Então, nossa civilização tem erros muito grandes. Ela pensa que porque uma coisa é estudada na universidade, aquela coisa tem a condição de transformar a consciência. Então, a filosofia genuína é uma relação do ego com a própria alma. É a resposta do ego, sim, perante da própria alma. Então, a maioria dos filósofos, eles não sabem nada da essência, não sabem nada da alma, não sabem nada das leis espirituais. O que se fala de filosofia é uma trama muito complicada, estéril. Estéril se fala? Sim. Uma trama complicada e estéril, que fica muito longe da essência. Някои хора считат, че когато учат философия, вече са станали философи. И това не е вярно. Човека трябва да се роди философ. И това зависи от връзката на егото с душата. Когато егото се отвори за поревите на душата, тогава човек започва да се превръща в истински философ. А това, което се учи в университета, например, като наука, не може да придаде и да поведе това същество за връзка с душата. И без тази връзка няма философия. A maioria dos chamados filósofos, ele não tem a capacidade de parar de pensar. Ele não tem a capacidade de perceber a consciência do homem como uma partícula cósmica. Ele não tem a capacidade de perceber que tudo o que eles necessitam fica no próprio cosmos interno. Някои от известните философи дори не могат да си спрат мисълта. Те непрекъснато рационалното мислене тече на това ниво и не могат да схванат каква е есенцията за съществуването, есенцията на всеки момент. Ето защо есенцията на философията може да бъде получена от всеки един, който се е отворил за своята вътрешност по най-директния начин, най-директния и прост начин, без да е учил години и години философия, без да е получил дипломи, без да претендира, че е написал големи трудове.
Той е вътре в нас и след това го и... Така че тук между нас, вероятно вече има философи. Muitos dos filósofos têm uma vida muito frívola, têm padrões de conduta e de vida muito primitivos. A maioria deles não tem consciência da importância da alimentação evolutiva. Quer dizer, a maioria dos filósofos não manifestam sabedoria. A sabedoria é a capacidade de viver, a capacidade de manifestar a consciência para o bem comum, para o bem universal. Много от философите имат такова поведение, изразяват мисли и чувства, които са много примитивни, дори във връзка с самото еволюционно хранене и с най-различни други принципи. Можем да кажем, че живота им е изпразнен от есенция. Те са философи, но не проявяват мъдрост. Защото мъдростта е точно това, ние да намерим вътрешната си светлина и да изразим тук, а не да философстваме и теоретично да говорим едни неща, а после всъщност тук в материалния свят да изразяваме такива примитивни норми на живот и поведение. Então, na atual situação do planeta, solo pode ser reconhecido como um filósofo ser que tem a capacidade de aprofundar a lei espiritual e de cumprir a lei espiritual em toda situação. Така че в момента космософията дава като определение за един философ. Философ е този, който изпълнява вътрешния закон и го отразява тук в материалния свят. Само който успее да отрази вътрешния закон, може да бъде наречен истински философ. Благодаря за възможността отново да сме заедно, да споделим и да познаем всичко, което получаваме. Аз мога да споделя, виждате тези книги, които са пред вас, но може би започнахме с въпросите, ще продължа и аз с въпроси, след това с книгите. Говори се, че това последно прераждане, инкарнация е много важно. Какво се изразява тази отговорност и важност на това последно прераждане? A Marieta pergunta sobre esta última encarnação que nós temos aqui. Fala-se que é muito importante essa última encarnação. Então, em que se expressa essa tão profunda necessidade de ficarmos muito atentos? Por que é tão importante essa encarnação neste momento aqui na superfície? Para muitos seres aqui na superfície da Terra, esta é a última oportunidade que têm para definir seu destino cósmico, porque a Terra fica em uma transição. Então, segundo eles respondam aos estímulos que o cosmos coloca para eles, as provas que o cosmos coloca para eles, vai ser seu destino. Да, наистина, тази инкарнация, в която сега сме тук всички на повърхността на Земята, е много важна, защото всяко едно същество в момента определя своето космическо бъдеще. Ние сме поставени във всеки момент в различни ситуации, преминаваме през различни изпитания и по този начин ние определяме нашето космическо бъдеще. Това е една много голяма възможност, която в момента е дадена на пробудените хора да могат да направят своите стъпки и да определят на къде по-нататък какво ще бъде тяхното космическо бъдеще. Ето за това е толкова важно. Nossa alma é responsável de colocar para cada de nós as provas que temos que passar, as provas que temos que transitar. Se o ser pode responder em sintonia com a lei espiritual a essas provas, ele vai definindo, sim, sua relação
com o cosmos. E neste momento da transição, essa definição é fundamental, porque ele vai definir se na próxima etapa vai receber a oportunidade de poder participar da vida cósmica com um código genético mais elevado, mais amplo, mais evolutivo, ou vai ter que receber um código genético novamente primitivo, novamente receber um código primitivo para seguir desenvolvendo as experiências que ele não pudo assumir aqui com uma maior evolução, com uma maior abertura, equilíbrio e harmonia. Então, o que estamos definindo aqui são as ferramentas e as oportunidades que o futuro, o cosmos, vai colocar. Nesta transição, é fundamental a atitude. Isso vai definir todo. Много е важно в момента да работим с нашата душа. Ако ние успяваме да получаваме, да регистрираме импулсите и да ги изпълняваме, това означава, че ние ще изпълним и ще изразим вътрешния еволюционен закон. И по този начин да се свържем отново с космоса. Например, пробудени същества, които напредват в тази посока, изразявайки във всеки момент в ситуациите вътрешния закон, получават и други ще получат нов генетичен код, много по-извисен, който дава голям потенциал и възможност за свързване с космическите закони и с космоса. И обратно, тези, които в момента не могат, не приемат, не желаят да се обърнат към себе си и да търсят вътрешния закон, а само изразяват психичните закони, физично-психичните закони, отново след това ще получат по-примитивен генетичен код, за да започнат да се върнат от този момент, от който не са успели да усвоят това, което космосът им е предложил като еволюционна траектория, и тогава, повтаряйки, вероятно ще успеят. Но тези моменти са много важни за всички. И за тези, които успяват, и за тези, които не успяват. Пробудените хора не са много, но пък енергията и светлината, която излъчват, е много силна. Никога до сега на повърхността на Земята не сме получавали такава високочастотна енергия и толкова много светлина. Os seres que ficam identificados com as forças da matéria, com o campo psicofísico da vida do planeta, eles não têm instalada em sua própria consciência, não têm implantada na sua própria consciência a aceitação do desconhecido. E o que o cosmos oferta hoje para a consciência da humanidade é um caminho desconhecido. É uma possibilidade cósmica que ainda, até este ciclo, a humanidade não pôde transitar. Então, uma das qualidades que os seres necessitam para definir sua atual encarnação é a possibilidade de amar o desconhecido, de ter vocação de ficar entregue para o desconhecido. Aquele que tem a capacidade de ficar entregue para o desconhecido, de manifestar amor para o desconhecido, esse pode ser dirigido, esse pode ficar em sintonia com a ordem circulatória que hoje o cosmos oferta para a humanidade. Съществата, които се отдават предимно на материализма, те нямат този капацитет да приемат непознатото, новото. Те нямат този капацитет да обичат новото, да са отворени за новото, да са смели за непознатото. Ето защо за тях е много трудно да изразят един вътрешен закон, да изразят космическите закони, защото те не са познати за нас. Ние не ги познаваме, но пък за това имаме тази смелост да сме отворени и по този начин стъпка по стъпка започваме
започваме да изразяваме различни вътрешни космически закони, за разлика от другите, които непрекъснато се придържат само към триизмерението, към материята. Така че тук е важно на първо място, както каза Даниел, капацитет за приемане, изразяване и за любов към непознатото. Esta é a última encarnação que todos nós vamos ter com o código genético atual, com o ADN. É a última encarnação. Não importa se o ser vai para um universo, para um plano mais elevado ou mais primitivo. O certo é que ele não tem oportunidade de voltar para o uso deste ADN, deste código genético. Então, o que nós agora podemos desenvolver deste código genético, sim, é o que vai definir nossa relação com a vida cósmica. В тази инкарнация ние работим, по-голяма част от хората, с нормалния генетичен код, който познаваме. Но вече никога на повърхността на Земята и дори и в другите бъдещи състояния няма да се повтори да инкарнираме със същия генетичен код. Тези, които са пробудени и са успели максимално да развият стария генетичен код, ще получат нов генетичен код. Както вече казахме преди малко, тези, които трябва да повторят и да се върнат назад, пък ще получат друг по-примитивен код, който ще им разреши отново да възстановят това, което не са успели до сега, тези крачки еволюционни да направят, които до сега не са успели. Existe un nuevo código genético que já foi implantado em alguns seres da superfície da Terra. Esse código genético tem pelo nome GNA. Esse GNA tem uma condição de passar para a consciência ferramentas que a consciência necessita em sua coligação com o cosmos, em sua coligação com os níveis internos da vida. Então, o ser hoje tem que ter um cuidado muito especial em sua relação com a vida interna, em sua resposta, sim, em sua reação, reagir ou reação? Sim, reação, sim. Reação, com as questões que coloca a vida, porque segundo ele, sim, responde ou pode reagir ante aquilo que a vida coloca, e como ele vai permitir que a influência do novo código genético seja uma ferramenta para conduzir sua consciência aqui nestes planos. Вече някои същества от повърхността на Земята са получили новия генетичен код, който се присажда на други по-късно, и този генетичен код, наречен ГНА, се отличава с това, че има способността да свърже съзнанието на съществото с космоса. Дава му много голяма свобода, довежда го до големи нови хоризонти, свързва го много тясно с космическите закони, защото в момента нашата планета се е откъснала от космическите закони. Какво означава това? Когато един човек получи новия генетичен код, той вече изразява по нов начин и реагира по нов начин на това, което животът му поставя. Защото животът ни поставя във всеки момент в различни ситуации. И въпросът е тук, при тези ситуации, в които е поставени във всеки момент, ние да реагираме по този нов начин, под въздействието на тази вътрешна светлина, на този порив на душата, всеки момент, във всяка ситуация трябва да изразяваме тези импулси от вътрешния живот. Ето това, на това ни учи новия генетичен код и на това ни помага.
означава ли това, че трябва да сме отработили стари договори и контракти? Agora, no sentido desse novo código genético, a Marieta pergunta, isso significa que já devíamos ter trabalhado e fechado vários contratos ligados com o nosso passado? Contratos, а точно как мога да му обясня за тия договори? Всичко, което е кодирано в ДНК, в клетки, в емоционално изчистване. Tudo isso, porque às vezes tem vários bloqueios no nível emocional, vários contratos, diz ela, no nível das células, tudo ligado com o velho código genético. Sim, mas não entendo bem a palavra contrato aqui. Vou tentar contestar. Sim. Porque contrato em espanhol e em português é outra coisa. Não, mas aqui usam este termo de contrato no sentido не му е ясен точно когато вие казвате договори и какво точно означава. Contrato que vínculo. При раждане и инкарнации душата е създавала такива договори. Карма. Да, за кармата, добре, защото той не може да разбере точно за какво искаме да кажем. Договори, примерно, за за съпруг, за дъщеря, за син, за какво да кажа, че не идва, да. Стари преживявания в миналото на рода назад. Tá bem. Então, quando eles falam desses contratos... Безбрачие, например, примерно за безбрачие, най-различни договори, които сме преминали. Estão ligados com as várias encarnações das almas. Quando, por exemplo, eles disseram nessa encarnação não vou casar ou não vou ter filhos, são contratos que eles dizem que existem nas várias encarnações e que estão também ligados com a karma do próprio ser. Desculpe, irmã. Isso se fala de planificação interna. O que eles chamam de contratos, se já foi feito com antecipação, é isso? Não. Isso está ligado com a karma, com contratos tipo que o ego às vezes faz, por exemplo, que nesta encarnação não vai ter filhos, por exemplo, uma mulher não vai ter filhos. Bem, pode ficar coligado à planificação interna. Tá bem. Então, se o ser, ele decreta. Всички стари преживявания в отделните инкарнации. Всички стари преживявания. Dizem que tudo que o ser viveu nas encarnações anteriores. Que vai ficar zero. Tudo que o ser encarnava e tudo que passou, tudo que viveu, que vai chegar a ter zero. Que vai chegar? A zero, vai ser neutralizado, a karma. Não existe isso. Porque o débito que nós temos karmicamente é muito grande. Só podemos neutralizar uma parte disso. O resto é um trabalho que a hierarquia assume para a humanidade toda. Porque nossa humanidade tem muitas dívidas. Hoje, ele está destruindo o planeta. Colocou o planeta praticamente no caos absoluto. Você pensa que nós podemos neutralizar o estado atual do planeta? Podemos neutralizar os assassinatos de animais, de pessoas, a violação das leis cósmicas? Não podemos fazer isso. Então, só uma parte nós podemos assumir do karma. Só uma parte, mas colocar em zero é impossível. Por isso a hierarquia, ela manifesta que cada um de nós tem que fazer
¿sí? Aquilo que fique a seu alcance. E o resto vai ser um trabalho de neutralização, de transmutação kármica da hierarquia mesma. Невъзможно е. Ние имаме много голям кармичен дълг и ние сами не можем да успеем в тази инкарнация да неутрализираме. Но съществува такава възможност. Когато ние максимално се постараем да отговорим на душата и да неутрализираме една част от този кармичен дълг, след това самата иерархия се натоварва да довърши останалото. Така че иерархиите в момента работят много дълбоко върху неутрализиране на кармата на цялото човечество. Но това означава, че също ние трябва да дадем максимално от нас. Това, което ни се посочва вътрешно, да го изпълним. И останалото да го оставим в ръцете на вътрешния закон и иерархията. Por ese motivo que a hierarquia oferta a transição terrestre, a transição cósmica da Terra, porque é a oportunidade que tem os seres de manifestar perante da lei do cosmos, através de uma atitude, que eles querem se transformar. Então não tem que compensar todo, porque isso é impossível. Mas tem que mostrar, nesta atual transição da Terra, que eles podem se transformar. Se eles trabalham para a sua transformação, isso é suficiente perante dos olhos do cosmos. Отново Даниел Гаглиардо подчертава, че е невъзможно ние сами да неутрализираме нашия кармичен дълг. Но много е важно да покажем пред иерархията, пред иерархите, пред Твореца, пред нашите вътрешни ядра, че ние искаме да се трансформираме. И когато ние сме отворени към трансформация, тогава вече нещата започват по-леко да вървят и една част от тази работа, която трябва да свършим, ние ще успеем. А останалото ще извършат иерархите и самия вътрешен закон ще се прояви тук с течение на времето. Не знаем точно кога. Но въпросът е да сме отворени към трансформация, да не се страхуваме, да се трансформираме и да изпълним това, което ни е посочено от душата. Един момент само, тук имаше нашата сестра преди това. Un segundo, ainda quero agregar algo. Tá bem. O ser não tem que se transformar em alguma coisa que ele pode escolher. O ser tem que se transformar em espelho de sua própria alma. Só isso é reconhecido como transformação pela vida cósmica. O ser não tem que se transformar em aquilo que ele gostaria de ser, sim? Porque isso não serve. A transformação do ego é começar a perceber-se e a manifestar-se como espelho da própria alma. Então, para o cosmos, ser fica transformado quando ele é uma continuação, quando ele é uma expressão da própria vida interna. Когато говорим за промяна и за трансформация, това не означава, че ние трябва да се стремим към една промяна, която сами си избираме. Ние се решаваме, аз така трябва да се променя в такава посока, виждам се като такъв, трябва да стана такъв. Тук се изисква егото да се превърне, да стане, да бъде огледало на душата, нищо повече. А не ние как си представяме, как сме се представили и как бихме искали да се представим. Това са илюзии и няма нищо общо с това, което душата ни посочва. Така че пред космоса много е важно егото да покаже, че е много вярно огледало на душата.
Ето това е истинската трансформация и това е което в момента се изисква от всички, които пробудени същества тук на Земята. Кажете. Аз ви виждам, ама ще ви чувам. Ами, като говориш за иерархите, може и накратко, защото предполагам, че там има томова информация, нали? Но тъй като ние се превръщаме в космични, нали, граждани, какви са иерархиите всъщност? Нали? Както Европейския съюз, нали, ние сега се добавяме към нещо, което не познаваме. Какви са тези иерархии? За расите ли питате? Иерархии. Да. Набързо, защото предполагам, че там има... Да, това é безкрайно. Темата é безкрайна. Estava a perguntar sobre as hierarquias. Como nós agora estamos nessa transição e não conhecemos as hierarquias cósmicas, pode só com algumas palavras dizer algo sobre as hierarquias intraterrenas, as hierarquias extraterrestres, como nós vamos trabalhar com elas? Que uma consciência pode se definir como hierarquia tem que ver com sua evolução. Hierarquia é uma consciência, é um ser que lhe transcendeu a identificação com as forças da matéria. За иерархия се приема такова съзнание, такова същество, което е успяло да трансцендентира, да преодолее материалните закони. Então, existem hierarquias de distintos níveis, sim? Então, temos a hierarquia direita aqui na Terra, são os seres intraterrenos, que eles transitaram a evolução na superfície da Terra, mas superaram a relação kármica com a existência. Eles treinaram tudo o que a lei do karma ofertava para eles. Então, eles passaram para os seis internas do planeta, passaram para as faixas, as dimensões mais elevadas da Terra, que são internas, não são na superfície. Então, começaram eles a formar parte da hierarquia terrestre. Някои иерархии работят тук директно на Земята. Те вече са превъзмогнали материалните закони, живели са на повърхността на Земята и след като са успели да доминират материалните закони, вече преминават към един по-висш закон. Те са превъзмогнали кармичния закон, защото когато се превъзмогват, се доминират материалните закони, това означава превъзмогване на кармичния закон и преминаване към по-висшия еволюционен закон. Така че тук на Земята имаме междуземни цивилизации и иерархии, които вече работят на много по-дълбоко ниво, по-напред са, преминали са вече през кармичния период и в момента работят тук на планетата като иерархии от междуземните цивилизации. Então, existem também civilizações ou hierarquias ainda mais evoluídas que as hierarquias internas do planeta, que as hierarquias intraterrenas. Eles são o que se fala de hierarquias solares, hierarquias que têm uma magnitude evolutiva superior às hierarquias intraterrenas. Също съществуват иерархии, които са на още по-високо ниво и които се наричат слънчеви иерархии. Значи, на първо място директно имахме тези от междуземните цивилизации и след тях на по-високо ниво вече работят слънчевите иерархии. Então, existem estas hierarquias solares ou sistêmicas e também existem hierarquias intersistêmicas que já têm relação mais ampla com o cosmos e também são denominadas hierarquias cósmicas.
Съществуват и космически иерархии, които вече са извън системна връзка, извън Слънчевата система. Това са иерархии много извисени вече, които работят на още по-високо ниво и тя ги наричаме извънземни иерархии. Entonces tenemos jerarquías solares o sistémicas, jerarquías intersistémicas, jerarquías galácticas, jerarquías intergalácticas, y todas ellas son aquello que se fala de conciencias extraterrestres, quiere decir conciencias que tienen sus niveles o sus patamares de polarización além das leis da Terra. Така че, освен тези слънчеви иерархии, имаме системи тук в Слънчевата система, извън Слънчевата система, галактични, извън междугалактични и все по-нагоре и по-нагоре. Това, те всичките образуват една група от иерархии, които ние наричаме извънземни. Те вече не са свързани с Земята. Entonces, segundo o nivel y segundo su trayectoria evolutiva, los miembros de la jerarquía asumen servicio en todos los niveles del cosmos, en todos los patamares, planos, niveles, dimensiones. Los miembros de la jerarquía son la herramienta principal de las leyes cósmicas. Тези иерархии работят на различни нива, в различни пространства, зависи от това каква служба трябва да изпълнят. Така че имаме множество от иерархии, които изразяват различните закони. Значи, космическите закони се изразяват чрез службата на иерархиите. A diferencia que nós actualmente, que para tentar percibir a realidade fazemos pesquisas externas e quase dependemos exclusivamente de nossos sentidos, os membros da hierarquia têm uma só linha de sintonia que é com seu próprio âmago. O membro da hierarquia fica continuamente em sintonia e alinhado ao seu próprio âmago. E naquele âmago, em seu próprio âmago, que ele conhece, reconhece e recebe todas as informações que necessita. O membro da hierarquia não tem que fazer pesquisas externamente. Todo encontra em seu próprio âmago. Членовете на тези иерархии никога не правят външни експерименти, външни опитности да търсят разрешение на нещата навън. Те винаги са концентрирани в центъра на своето съзнание, където получават информация, каква е задачата, на къде трябва да насочат своята помощ, каква трябва да бъде службата, която ще изпълнят. Така че ние тук на повърхността много пъти търсим разрешение на нещата, информация извън нас, докато те винаги са центрирани в центъра на своето съзнание и оттам получават всичко, каквото им е необходимо. Contacto da humanidade com a hierarquia não acontece principalmente no nível externo. A hierarquia tenta que as pessoas puedan sintonizar sua presença no próprio nível interno do ser. A pessoa tem que sintonizar a energia da própria fonte interna, a energia de seu próprio âmago. E nesse nível, nesse patamar, é onde o contato com a hierarquia acontece. Então, quando você recebe estímulos da hierarquia, é porque ele pôde ficar em sintonia com a própria energia espiritual, com a própria energia monádica, com aquele âmago presente nele. Ако ние искаме да установим контакт с иерархията, на първо място трябва да установим контакт с нашата вътрешност, с нашата душа
и предимно с нашата монада, защото иерархите работят безспирно с нашите монади. И оттам монадата изпраща сигнал към душата и вече душата след това може да предаде към трите тела някаква информация. Но за контакта предимно нашата цел не бива да бъде аз трябва да се свържа с някаква иерархия или това да ни бъде като цел. Не. Нашата цел е да установим връзка с нашата душа и с нашата монада. И там вече можем да получим този контакт, който ни зависи от външната воля, да бъдем в контакт с самите иерархии. Какво значи монада? Perguntam o que é monada. Monada é um nome que atualmente na transição corresponde àquilo que se falava do espírito no ciclo anterior. Монада, това е новото название, което е дадено в предишния цикъл, се е наричал дух, нашият дух. Mas como a palavra espírito fica muito distorcionada, a energia estimula o uso de monada, porque o espírito é fato que foi muito interferido como palavra quando os espíritas e outras linhas filosóficas ou espirituais ou religiosas falavam que o espírito morava no plano astral. Então, para desligar a relação da energia espiritual com o plano astral, porque o espírito não mora no plano astral, mora em cima do plano astral, em cima do plano mental. Então, para desligar o uso da palavra com fatos assim espíritas ou mediúnicos, é que foi estimulada a palavra monada. Защо се е наложило думата дух сега да бъде заменена с монада? Защото в предния цикъл тази много течения философски, като например спиритистите, погрешно са казвали, че духа се намира на астрално ниво, което абсолютно не е вярно. Нашата душа е на 4-то ниво и много по-нагоре на 5-то ниво вече отива се намира и действа нашия дух. И тъй като тази дума с течение на вековете, как да кажа, е поручена вече, не е запасила своята чистота, сега в този нов цикъл се въвежда термина монада. Но той има същото значение. Дух, това е нашето ядро на 5-то ниво. И казвате нашето висше аз в България, нашето висше аз. Как казвате? Висше аз. Виж. Fale que eles, se quiserem, podem anotar, sim? Podem tomar nota dos 7 níveis, sim? Que compõem a consciência humana. Se eles necessitam, é bom nombrar. Ако искате, може да запишете тия 7 нива, които тук съществуват. Може би ще е по-лесно да разберете за какво става дума. Искате ли да запишете? Добре. Então, o nível mais elevado da consciência humana é o nível divino. Най-високото ниво, това е 7-то, божественото ниво. Божествено ниво. Porque se fala da partícula divina do ser. И се говори за божествената частица на съществото. Depois é o nível monádico, a monada. Следващото е монадата. Depois, o nível espiritual. Следващото е, аз ако кажа спиритуалното, това означава ли, че го свързвате с спиритистите или с духовното? Точно така. Ето това. Você que aclarou algo disso? Sim, porque quando dizemos espiritual, alguns confundem com espiritismo. Bem. É só isto. Bem, então, nesse nível espiritual é onde o ser vai desenvolvendo, vai construindo
o corpo de luz. Quando o processo da consciência vai se ampliando, o ser, no nível espiritual, começa a construir o corpo de luz. И на това ниво, духовно или спиритуално, започва да се проявява и да действа нашето светлинно тяло. Temos também o nível intuitivo. Следва интуитивното ниво. No nível intuitivo é o nível onde fica polarizada a alma. На това ниво се поляризира или работи, действа душата ни. Então, só restam agora os três níveis da personalidade. И сега вече липсват трите нива на личността. O nível mental, Менталното, o nível emocional ou astral емоционалното или астралното e o nível etérico-físico. и етерно-физичното. Има ли извънземни между нас? Той може ли да ги разпознава? Само един момент тук искаха нещо да кажа. Извинявам се. Кажете само. Ами, аз искам практично да попитам. Да. Значи, за да влезем в това космическо бъдеще, за което той говори, да имаме връзка с него и егото ни да се приравни към душата ни. На практика в живота, като се замислим, обществото ни се ръководи от политически системи, олигарси и те решават как ще върви бъдещето на света и така нататък. Много от хората, голяма част, не са осъзнати и живеят живота си като го преживяват, а не участват в своя собствен живот. Защото всички някъде другаде решават на къде ще върви света. Какви практики за себе си, какво познание трябва да добием за себе си, да можем да се vпишем в това ново космическо бъдеще. A pergunta está a ser relacionada com o nosso futuro cósmico, mais concretamente. Como nós temos que nos preparar para conseguirmos definir essa ligação com o cosmos? Porque aqui, na superfície do planeta, são os políticos, os poderes que definem qual vai ser o futuro do planeta e da humanidade. Então, como é que nós temos que fazer assim que vamos conseguir definir o nosso próprio destino cósmico? Fale que os políticos e os governantes só eles podem definir parcialmente as condições superficiais, tridimensionais e materiais da Terra. Политиците и различните движения и цялата система само частично могат да решат какво е бъдещето на планетата. Mas nenhuma energia, nenhuma força pode interferir a relação que tem a consciência com o próprio âmago, com o próprio nível interno do ser. A relação íntima que tem você com a energia não pode ser interferida. Но това, което се създава между нашето външно съзнание и вътрешността ни, не може да бъде повлияно от никакъв политик, от никаква система, от нищо. Това е една интимна връзка, която не може да бъде решена отвън. O poder pode tomar seu corpo mental, seu corpo material, o poder pode tentar oprimir sua consciência, mas o poder não tem capacidade de interferir aquilo que você intimamente tem que concretizar com o cosmos. Então, aquilo que você intimamente tem que concretizar é uma responsabilidade que não pode evadir. Това, което ние вътрешно трябва да осъществим,
осъществим и го осъществяваме и създаваме тази връзка с нашето вътрешно същество, с нашето вътрешно съзнание, никаква потенция, никакви външни влияния могат да отклонят, да повлияят или да разрешат вместо нас. Така че това е пътя. Да се обърнем към нас, да създадем тази връзка и тя не може да бъде повлияна от външните. Може да бъде повлияно нашето ментално тяло, емоционално в даден момент, на вътрешната връзка, когато е много стабилна. И трите тела външни също се равняват и тогава вече никой не може действително да ни отклони и ние си решаваме нашето космическо бъдеще. Nós temos que descobrir que a relação com o cosmos é uma relação interior, porque a única que nós podemos fazer para manter uma relação elevada com o cosmos é havendo caminho para o próprio interior do ser, para o nosso próprio interior. Nós temos que abrir caminho para o próprio cosmos interno. Porque a relação com o cosmos não é externa, é uma relação interna. Então, o ser tem que abrir caminho para o próprio cosmos interno. E essa relação é definida pela capacidade de entrega do ser para esse cosmos interno, pela capacidade de ficar entregado, de ficar aberto para esse cosmos interno, de ter a capacidade de amar aquilo que fica em seu interior. Então, a relação do cosmos com a consciência do ser é um fato íntimo. Ninguém pode roubar isso. Нашата връзка с вътрешността ние трябва всъщност да открием един нов път, но навътре. Трябва да открием пътя към нашия вътрешен космос. Връзката ни не е с външния космос. Връзката ни е с вътрешния космос, който се намира вътре в нас. Така че това е една интимна връзка и няма нищо общо с нашите външни опитности. И как ще стане? Nós falávamos hoje, sim, que o contacto com a hierarquia é interno. E a hierarquia é a representante da rede do cosmos. A hierarquia, em contato com nossa consciência, representa a energia cósmica toda. Então, nós temos que ficar abertos para esse contato interno, que é o contato interno com a própria monada, que é o contato interno com a hierarquia, que é o contato interno com o cosmos todo. Então, a tarefa hoje é compreender que o caminho é o sentido inverso. Já não é para fora, já não é externo, é interno. Esse é o segredo para estes dias. На първо място много е важно отдаването. Ние трябва да сме отдадени безусловно на този вътрешен космос. Отвореност и безусловно отдаване. Ето това е. Ние на монадично ниво сме в контакт с най-различни енергии, с най-различни иерархии, но въпрос е да можем да отворим този път до там, да сме във връзка с нашия вътрешен космос. И затова трябва да бъдем отдадени, безусловно отворени и да нашето съзнание да вземе тази специална позиция. Това е позиция на възприемчивост, на отвореност и на настоятелност. Да не се отчаиваме, да сме настоятелни, да упорстваме в това достигане до нашия вътрешен космос. Аз имам въпрос. Какъв е пътят на вътрешното изцеление? В какво се състои това? Малко по-високо. Какъв е пътят на вътрешното изцеление? В какво се състои? Да. Защото няколко пъти споменавате вътрешния закон. Да. И по този повод. Да, благодаря. A pergunta é sobre a cura interior. Cura interior. Um pouquinho.
Assim? Repita. A pergunta está relacionada com a cura interior. O que pode-se dizer sobre a cura interior? A cura interna é processo dirigido, sim, pelas energias internas e não pela vontade externa do ser, nem tem que ver com a relação do ser com as leis da matéria, sino com sua própria relação interna, como hoje falávamos, com essa sintonia com o próprio cosmos interno. Quando o ser tem algum tipo de desequilíbrio, quando o ser tem algum tipo de doença, ele tem uma dívida que assumir com aquilo. A única maneira, sim, de afastar aquela dívida de sua vida é com uma relação interna renovada. A cura cósmica, a cura interna, é formato renovado da relação do ser com as leis. Então, você pode ir para um médico, você pode ir para um especialista, ele pode passar medicamentos, ele pode passar certas soluções próprias da matéria, das pesquisas da ciência na matéria, mas isso não cura. A cura é a dissolução, a transcendência daquele processo no mais profundo de sua consciência. Então, a cura cósmica, a cura interna, é capaz de retirar de sua consciência o fundamento da doença, o fundamento daquele problema. Porque senão, se você solamente, sim, como se diz, afoga, borra, como é? Afoga? Limpa. Não. Quando você passa e limpa, assim, o que escreveu, como é? Escrever? Apagar. Apagar. É. Obrigada. Se você só apaga o sintoma, não serve. Porque o apagado de sintoma é aquilo que a ciência e a humanidade fala de cura. Então, o apagado do sintoma não é cura. É só isso, apagado. Né? O sintoma desaparece, mas no âmago do ser, aquilo sigue latente, sigue presente, em algum momento vai aparecer. Então a cura libera genuinamente o ser daquela origem da doença. Mas para que a cura interna pueda acontecer, o ser tem que ter uma profunda intenção de se transformar. Se ele não tem fé e não tem uma profunda intenção de se transformar, é impossível viver a cura cósmica, a cura interна. Вътрешното изцеление не е свързано с човешката воля. Вътрешното изцеление е свързано с много дълбоки вътрешни процеси. Когато едно същество е в неуравновесеност или има някакво заболяване, може да отиде на лекар, да получи медикаменти, но даже и да се подобри в известна степен, но това не означава, че е преминало през истинска през вътрешно изцеление. Вътрешното изцеление означава една дълбока трансформация. Защото кога се получава една неуравновесеност при нас или едно заболяване? Когато ние не сме в хармония с нашата вътрешност, когато ние не сме в хармония с вътрешните закони, тогава се получава такова несъответствие между вътрешното и външното. Ето защо, за да се премине през едно вътрешно истинско изцеление, ние трябва да преминем през дълбока трансформация, т.е. нашето съзнание да се трансформира и тогава вече не само, че се премахват симптомите, това, което в момента се наблюдава и се нарича лечение на повърхността на Земята, а се преминава през едно дълбоко изцеление, което вече премахва напълно базата, на която се е появила тая неравновесеност и
тази дисхармония между външното и вътрешното. A energia da lei do karma coloca aquela doença ou aquela condição, aquela desarmonia, segundo o estado de consciência que você tem nesses momentos. Por isso é necessária a mudança da consciência, a transformação. Porque se você não transforma sua consciência, a lei do karma, a energia interna, não tem motivo para retirar aquilo. Aquilo só pode ser retirado ou transcendido quando você mudou, quando você realmente pôde fazer um trabalho de transformação. Então, é muito importante, para abrir caminho à cura, que você pueda reconhecer a situação da doença como elemento muito precioso para você. Mesmo viver com gratidão à doença, porque a doença mesma é a primeira etapa da cura. Много е важно, когато ние чрез кармичния закон попадаме в някакво заболяване, в дисхармония, някаква болест се появява, на първо място да приемем с много голяма благодарност. Защото болестта, заболяването, болката, това е първият етап на изцелението. То не случайно се появява. Много е важно да не отблъскваме, а с голяма благодарност да приемем болестта и да знаем, че ако се трансформираме, този признак, това заболяване напълно може да изчезне. Всичко зависи дали ние ще успеем да трансформираме нашето съзнание, да поправим това, което е било в дисхармония с вътрешния формат, с вътрешния архетип. Quando o ser aceita profundamente a doença e ele tem a intenção de se transformar, passa a ser uma ferramenta de transmutação para todo o planeta e para toda a humanidade. Se o ser fica bem aberto para se transformar, se ele aceita com gratidão a doença, então ele passa a fazer um trabalho, ele passa a ser um canal de cura para o planeta mesmo, para a humanidade mesmo. Когато съществото приема болестта с благодарност, отворено е и приема това заболяване, то се превръща в инструмент за трансмутация и изцеление на цялата планета, на целия планетарен живот. Това е една служба, планетарна служба. Значи ние не говорим само тук за едно индивидуално излизане от някакво заболяване, а за трансмутация и изцеление на целия планетарен живот. Mesmo os genuínos curadores, quando eles transitam as doenças, eles se abrem silenciosamente para a fonte interna, ofertando sua consciência como uma ferramenta de transmutação e purificação. Истинските лечители, когато са поставени в такова положение, обстоятелство на заболяване, те в мълчание се обръщат към своят вътрешен извор и разрешават да се получи тази трансформация в тяхното съзнание и по този начин да трансформират целият универсален свят, от който са част. Se o ser quer favorecer a circulação da energia da cura interna, o melhor que ele pode fazer é conhecer a lei do silêncio. Se ele aprende o conhecimento da lei do silêncio, se ele aprende a ficar silencioso, se ele aprende a ficar entregue para o silêncio próprio da vida interna, então ele vai fazendo uma síntese, que é o caminho mesmo da cura. Ако едно същество иска да допринесе
за развитието, за изразяването, за действието на вътрешното изцеление тук на планетата, трябва много добре да се отвори, да бъде отворено към закона за мълчанието. Трябва да обича закона за мълчанието, да се отдаде на закона на мълчанието, да се слее с закона на мълчанието, защото закона на мълчанието, това е качеството на душата, на нашия вътрешен живот. И само по този начин може да се превърне в един инструмент на истинско вътрешно изцеление. Говорим за вътрешно мълчание. Да, говорим за задълбочаване на закона за мълчанието, което е едно вътрешно качество на душата. Това не го разбирам пояснението. Какво значи този закон за мълчанието? Какво значи? O que significa a lei do silêncio? A lei do silêncio é a síntese que a consciência externa do ser, que é o ego e a personalidade tem que aprender a viver. Quer dizer, fazer uso dos sentidos, sim? Fazer uso da consciência mental, da consciência emocional e das ações físicas segundo a lei de necessidade. A lei do silêncio é uma das polaridades da lei de necessidade. Законът на мълчанието е един от полюсите на закона за необходимостта. Какво означава това? Закона на мълчанието. Когато трите външни тела работят и се получава един синтез. Егото живее един синтез и по този начин успява да отразява закона на необходимостта, да върши това, което е необходимо по коректен начин. O silêncio é uma qualidade interna. O silêncio não é mutismo. Необходимостта, законът за мълчанието не е нямост. Не означава да не говорим, а само да говорим необходимото. Quer dizer que o silêncio, como qualidade interna, tem que aprender a ser manifestado, sintonizado, ¿sí? Treinado em nossos pensamentos, em nossos sentimentos e em nossas ações. Така че мълчанието трябва да бъде практикувано в нашите мисли, чувства и дела. Това на практика не е ли неутралността, която трябва да постигнем в себе си, за да може да слушаме импулсите си вътрешните и да служим по този начин на Вселената и т.е. закона на необходимоst. Perguntam se isso não significa ou não está ligado, se isso não está ligado com a neutralidade que nós temos que ter a capacidade de expressar aqui. Quando o ser vai aprofundando a lei do silêncio, ele tem a possibilidade de manifestar gradativamente a energia da neutralidade, porque a neutralidade é a condição própria da alma e o silêncio representa a qualidade da alma mesma. Когато съществото започне да работи върху закона на мълчанието, в същия момент започва да работи с неутралността. Защо? Защото неутралността е качество на душата и мълчанието също е качество на душата. O ser não pode aprofundar a lei do silêncio se ele ainda é egoísta. O ser não pode aprofundar a lei do silêncio se ele não tem vocação por conhecer a essência espiritual que mora nele. Съществото не може да задълбочи връзката си с закона за мълчанието, нито пък да прояви неутралност, ако все още проявява дълбок егоизъм. Os seres que têm a energia da frivolidade, do egoísmo, os seres que são superficiais, eles não podem conhecer o silêncio, não podem aprofundar essa lei. Eles o único que podem fazer é conhecer o mutismo. Същества, които имат много повърхностен живот, които са егоисти, имат индивидуални цели,
нямат такива извисени индивидуални цели, те не могат да достигнат до есенцията на мълчанието. Те само могат да мълчат, което мутизъм, нямост, което не е еднакво, не е еднозначно на истинското мълчание. Ale do silencio puede se aprofundar simplesmente en sintonía y alineación con la propia alma. Законът на мълчанието единствено може да се прояви и задълбочи само в хармония с нашата душа. O ser não pode aprofundar a lei do silencio através de uma técnica. Ние не можем да задълбочим нашата връзка с душата и по този начин с закона на мълчанието чрез някаква техника. Ele tem que aprender a transcender as técnicas e ficar intimamente entregue à sua própria vida interna. É aquela alinhação, aquela sintonia, aquela vocação interior que vai permitir a ele conhecer e aprofundar a lei do silêncio. Съществото трябва да успее да се центрира в своето най-интимно кътче и само по този начин може да прояви това качество на душата и да прояви този закон на мълчанието. Няма друг път. Това е само отиване навътре, свързване на егото с душата и проява на закона за мълчанието. Извънземните, но това отклонява много вече неща. Не, може да запитате какъвто и да е въпрос, няма проблем. Има ли, той разпознава ли ги по някакъв начин, който сам се знае? Добре, аз ще му задам въпрос. Aqui perguntam sobre os seres intraterrenos, междуземните, нали? Извън или междуземни? Sim, sobre os seres intraterrenos e extraterrestres, se o Daniel consegue sentir a presença dele, distingui-los, como é que contacta, o que pode dizer sobre eles? A percepção do Daniel, dessas consciências, dessas energias, não tem que ver com a escolha, tem que ver com um fato intuitivo. Quando é necessário para a consciência de Daniel, como ferramenta, ter algum tipo de informação desses seres ou ficar em algum degrau de contato com esses seres, então acontece. Mas não é uma possibilidade de invocação ou de convocatória de Daniel, porque é a vida interna que passa informações para o ser e a vida interna determina um momento. Então, o que Daniel tenta fazer é ficar na maior sintonia possível, ficar entregue para a própria vida interna, sim? Viver na fé, viver aberto, em simplicidade, ficar atento. Então, o que nós todos temos que fazer aqui é criar as condições para permitir que a vida interna e a vida cósmica pueda se contactar com nossa consciência segundo a lei da necessidade. Então, eu fico aberto, mas não estou esperando, não tenho expectativas. Даниел Гавлиардо казва, че във всеки момент той само е отворен и отдаден на своя вътрешен живот. Той нищо не очаква, няма никакво призоваване на различни иерархии, на различни същества, били междуземни, били извънземни. Няма никакво очакване, няма никакви илюзии. Чисто и просто е едно безусловно отдаване, една отвореност във вяра, с чистота, за доброто на цялото, на всички. И когато вътрешният живот реши,
той има различни контакти, както с извънземни, така и с междуземни иерархии, същества, енергии. Но това не зависи нито от неговата човешка воля, нито от негови. Той няма очакване, той само е отдаден за служба, безрезервно. Os contactos com essas energias, com essas hierarquias, aconteceram numa etapa fundamentalmente de treinamento para a nossa consciência. Então, quando o ser necessita ser treinado particularmente para aprofundar sua receptividade, aprofundar sua capacidade de sintonia interior, então todas essas questões podem acontecer. Insistimos, nós não ficamos esperando esses contactos, sim? Não temos expectativas. Cada vez que a minha consciência contactou seres maior condição evolutiva, seres de alta condição evolutiva, foi precisamente porque essas energias, essas consciências perceberam que o momento era adequado e que aquilo tinha que ver com a lei de necessidade. Даниел Гаглиардо казва, че той е преминал през един етап, където интензивно е бил подготвен и е имал контакти с иерархии и енергии на различно ниво. Но отново подчертава, никога не го е търсил, никога не ги е призовавал, никога не ги е очаквал. И това се отнася за всеки един от нас. Когато дойде точно необходимия момент, защото това е свързано с закона на необходимостта. Когато на нас ни е необходимо в даден момент да получим някаква информация, някаква помощ от дадена иерархия, то това се идва точно по най-прост и директен начин. Ако ние сме отдадени и сме създали условия, тази наша връзка с вътрешните нива да бъде стабилна. В такъв случай, когато е необходимо, според закона за необходимостта, ние може да имаме контакти на различни нива. Въпросът е друг. Въпросът беше има ли между нас и как да разпознаваме. Дали така го... Между нас тук или на повърхността? Може да има и между нас. Никой не знае. Въобще на повърхността на Земята, питате, така ли? Perguntam se aqui na superfície do planeta há tais seres intraterrenos e extraterrestres e como podemos distinguir? Existe aqui na superfície da Terra seres extraterrestres e seres intraterrenos. Mesmo existem seres intraterrenos e extraterrestres encarnados em corpos semelhantes aos corpos da humanidade da superfície. A única maneira que tem um ser de reconhecer a uma hierarquia é pela via intuitiva. E como a intuição não pode ser manipulada, acontece que tem que ser uma informação interna. Se a minha própria alma, se a minha própria mônada não passa a informação intuitiva, não puedo reconhecer uma hierarquia, mesmo que fique encarnada ou que ela fique nos níveis subjetivos, onde meus sentidos não podem reconhecer. Então sempre tem que ficar ativa a condição intuitiva. Да, има такива същества на повърхността на Земята, междуземни, извънземни, някои са в материални тела, така както всички ние останали. И за да можем да ги разпознаем, има само един начин. Това е вътрешната интуиция. Това е информацията, която душата може да ни даде и да потвърди, че едно същество, което може би всеки ден срещаме на улицата, е едно междуземно съзнание или извънземно съзнание. Това е единствения начин. Интуицията.
вътрешната интуиция и информацията, идваща от нашите вътрешни ядра. Няма друг начин. Не може да манипулираме интуицията. Единствено душата може да ни предложи една такава информация, да ни покаже, ето това същество е извънземно или междуземно. A única maneira de que esse processo intuitivo pueda acontecer é que tanto a mônada e a alma do indivíduo como a vontade da hierarquia fiquem em coligação. Porque para que uma hierarquia possa ser percebida, a própria alma do indivíduo e a própria mônada do indivíduo têm que reconhecer a necessidade desse contato. За да може ние да разпознаем една иерархия, нашата душа и нашата монада трябва да бъдат в съзвучие с волята на иерархията. И при това в тази създадена ситуация вече ние можем да получим тази информация и това потвърждение. Todos os níveis internos do cosmos é uma unidade. Por isso, pelo contrário, que acontece com o ego e a personalidade, contato com a hierarquia tem que ser contato onde a vontade interna do indivíduo, a vontade interna da hierarquia, a lei desse planeta, a lei do sistema solar, tudo fica em coligação para permitir aquele contato. В вътрешните нива, във вътрешния живот, всичко е едно. За разлика от тук, където егото и материалните тела са разделени. Ето защо, за да се получи един такъв истински контакт, трябва всички тези нива, всичко трябва да бъде центрирано и да няма разделение на съзнанието. Нещо, за което трябва да бъдем предупредени от висшия разум сега. И от нещо да се предпазим. Há qualquer coisa muito importante que neste momento podemos receber para sermos mais atentos, algo dos altos níveis da sabedoria cósmica. Neste momento, o que é que devíamos ter cuidado, o que para sermos mais atentos sobre quê? Primeiro, não atentar contra a energia da síntese. Traduz. Първото е да сме верни на енергията на синтеза, да не вървим срещу тази енергия. A maioria dos seres aqui na superfície do planeta tem atitudes que só alimentam a superficialidade. По-голяма част от хората на повърхността на Земята заемат такова положение на съзнанието, което води до повърхностност. Uma das coisas mais tóxicas que temos que superar são as metas pessoais e as metas egoístas, os propósitos egoístas e os propósitos pessoais. Най-токсичните елементи, това са нашите егоистични и индивидуални цели. O cosmos coloca hoje uma grande prova, muito simples, que você pode aceitar e que os parâmetros de sua vida se a cumprir com metas universais e com metas altruístas. Ето защо космосът ни поставя пред една много важно изпитание. Да започнем да работим върху извисени универсални цели. Quer dizer, ficar mais perto do comportamento da hierarquia. A hierarquia não tem metas pessoais, não tem metas egoístas. A hierarquia só trabalha para propósito único e superior. Тоест, трябва да се приближим до иерархията. Те нямат егоистични цели, нямат индивидуални цели, работят за всеобщото благо. Ето това
трябва да стане и с нашето съзнание, да го пренасочим от индивидуалните цели към универсалните. Иерархиите имат една единствена цел, извисена, универсална. Muitos seres têm desejos, têm ambição de contactar a hierarquia. Mas qual seria o sentido de concretizar aquele desejo, aquela ambição, se eles não mudam suas vidas? Se o ser fica aberto para a mudança de sua vida, então começou o caminho de contato com a hierarquia. Mas necessita ter alguns elementos em comum com a hierarquia. E o principal elemento é esse: transcender as metas egoístas e ficar aberto para a meta mesma da hierarquia, que é cumprir com o propósito cósmico. Много хора тук имат амбицията да контактуват с иерархите, но това не е достатъчно. Защото за да имаме такъв контакт, целта и този извисен тази универсална цел на иерархията трябва да стане наша. Ако ние все още продължаваме дори несъзнателно да имаме индивидуални егоистични цели, ние не можем да имаме такъв контакт с иерархите. Или само може да си въобразяваме, че сме в контакт с тези иерархии. Така че тяхната цел, когато стане наша цел, ето вече започваме, отворили сме си път за такъв истински контакт с иерархиите. Tente ter autoconhecimento. Tente ver sua própria vida. Tente perceber quais são seus interesses. Então você vai poder confirmar se fica perto ou não de concretizar seu serviço ao planeta. Самоопознайте се, казва Даниел Гаглиардо. Имайте този стимул да се опознаете изцяло. Вижте какви са ви интересите и ще разберете дали се приближавате вече към тези по-извисени универсални цели, дали наистина може да попаднете в прегръдката на иерархията. И само това да кажа за двете книги, които виждате. Пътят към себепознанието е точно изложен в двете книги, които са като учебник за душата, за новото познание, за еволюцията, за цялата космична трансформация, която се осъществява в момента. Благодаря. Marieta falou sobre os dois livros que o Daniel escreveu. Um pouquinho mais separado. Sim, sim. Eu sempre esqueço isso. Não tenho prática. A Marieta falou sobre os dois livros que foram traduzidos em búlgaro e disse que são muito importantes para nós conseguirmos transformarmos e transformar a nossa ligação com as leis, expressar a vida interna e fazer mais estável a nossa ligação com a vida cósmica. Isso é que ela falou em búlgaro. O equipe que trabalhou para a edição em búlgaro desses livros foi inspirado internamente para concretizar essa tarefa. Екипът, който е работил върху издаването на книгите, всички, които участваха, за да стигнат тези книги до ръцете на хората, са били вътрешно импулсионирани. Получили са вътрешен импулс и ето защо тук пред вас стоят тези книги. Не са някакво, как да кажа, желание на човешката воля. Иерархията е успяла да приведе тези импулси, да стигне до външното съзнание на различни хора, които участваха в този процес. Da mesma maneira que nós recebimos a assistência hierárquica
para escribir o livro, porque o que acontece energeticamente com esses livros, para que eles possam brindar uma ferramenta de transformação, uma ferramenta de transcendência, e que a energia da hierarquia fica presente neles. Então, nosso trabalho não é escrever. Nós escrevemos quando a energia estimula a nossa consciência. Nosso trabalho como instrutor, abarca a escritura só quando a energia interna estimula. Então, nesses livros, que aqui ficam traduzidos, e outros que ainda não foram traduzidos, o importante é que a energia da hierarquia fica presente, fica ativa. Porque o que os seres podemos escrever com a mente racional, com o consciente esquerdo, com o campo psíquico, isso não tem muita importância. O importante aqui é que a organização das energias de cada livro é responsabilidade da vida interна, da hierarхия. Даниел Гаглярдо казва, че в тези книги е вложена, се съдържа енергията на иерархията. Той не пише когато си иска, той не е писател. Чисто и просто, когато получи вътрешни импулси, той започва да облича в думи тези вътрешни импулси, интуитивни, и така излиза самия текст. Но той никога не пише чрез своето рационално мислене, рационални схеми, няма нищо общо. Така че в тези книги, ако вие ги отворите и сте отворени за текста, ще получите, ще почувствате енергията на самите иерархии. Дълбоко познание, много дълбоко познание. Marieta diz que disso se sente conhecimento muito profundo, que vem a energia de conhecimento muito profundo. Nós consideramos que é certo o que ela fala, podemos confirmar que é assim, porque o conhecimento humano é muito pobre. E a energia que fica nesses livros é uma energia que transcende o conhecimento humano. Даниел Гаглярдо потвърждава, да, наистина, в тези книги има, съществува и се излива енергията на дълбокото ново познание. Това е, както вече казахме, енергията на иерархиите. Така че можете по директен път да получите това дълбоко ново познание, ако сте отворени и четете книгата, когато вътрешно почувствате. Тя не може да не се чете на един дъх. Четете, когато почувствате и постепенно ще започнете да чувствате този космически огън, с който са изпълнени тези страници. В първоначалните стадии на работа със себе си, вървейки към закона на тишината, има ли, може да ни даде някакви съвети за тренирането на човешкото его, за да бъде в услуга? По-практически, нали, в самото начало разбираме го, нали, че егото трябва да бъде инструмент, ама то ние всички го знаем колко то си знае работата. Да, ние винаги ни слушаме. Aqui a pergunta está a ser relacionada outra vez com a lei do silêncio. Perguntam como na prática, que conselhos o Daniel pode dar no início, quando se começa a procurar essa ligação com a lei do silêncio e o ego ainda não está bem obediente, ainda não quer bem ir pelo lado na procura e aprofundamento dessa lei do silêncio, o que deve se fazer? Se o ego não tem intenção, então nada pode se fazer, porque ele tem que chegar a degrau de desilusão.
donde a vocación interna permite orientar para a alma. Se ele não tem intenção e ele tenta evitar, não tem nada que fazer. Тук на първо място трябва да се каже, че ако егото не е зряло и то не иска да се подчинява, няма да можем да успеем. То трябва да се разочарова. Когато настъпят тия дълбоки разочарования и егото разбере, че нищо не знае и че трябва да се обърне към призивите на душата, разбира, че не е центъра на света, чак тогава, след дълбоките разочарования, то започва да търси вече по-висшото, да търси задълбочаване на закона за мълчанието. Преди това не е възможно на практика да се осъществи. Para conhecer a lei do silêncio, o ego tem que ter uma grande experiência, uma experiência maestra com a desilusão. Então ele vai em busca da vida interna como uma solução alternativa, porque já percebeu que a vida externa e forças da matéria não dão solução para a sua situação. Така че егото, за да се обърне към вътрешния живот, за да започне да търси изходите навътре, във вътрешния живот, първо трябва да е изчерпило всички възможности и да се убеди, че външния живот, че материалността не му дава това разрешение. Значи дълбоки разочарования след разочарование. Докато накрая разбере, тук нямам изход. И започва вече да търси навътре, във вътрешния живот, обръща се към душата, защото няма друг изход. Той няма друг изход. Ето тогава вече започва да се задълбочава връзката с закона на мълчанието, задълбочавайки се връзката с душата. Демек със здрав бой. Да приключваме, защото и него го изморихме. Dizem que já não querem mais cansar também o Daniel. Bem, então, nossa gratidão. Благодарю. В такъв случай благодарим на всички.